Гръсти, така най-често наричали конопа старите хора, които помнят как от него се правили въжета и дрехи. Дали някой се е изкушавал да подъвче от тази трева преди селското хоро или ако дерт го налегне, не се споменава. Както се казва, колелото на историята се върти. Индустриалният коноп се оказа част от днешната екологична философия за устойчиво развитие на земеделието. Той е ценен източник на протеин, много по-богат отколкото млечните продукти. От него се прави хартия, олио, разтворими пластмаси. Въобще 50 000 продукта. Тухлите за построяване на една къща, например, могат да се произведат само от 10 декара коноп. За това мечтае и Александър Червенков, но това едва ли ще стане скоро, поради парадокса. У нас индустриален коноп, забележете, може да се отглежда, но преработката само на част от растението е разрешено. Тук е мястото да се отбележи, че в листната маса на този коноп има едва 0,2% от психотропното вещество. Да се отбележи също, че във всички европейски страни преработката е разрешена. Как все пак се осъществява контрол? Вече са го измислили. Информация за наркомани, които нападат и пасат индустриален коноп, няма. Но у нас чиновникът не иска да се разваля рахата. Той действа на принципа «Вържи попа да е мирно селото». Въпреки, че и нашите учени вече са наясно с технологиите за отделянето на еуфоричното вещество. Какво се случва, докато мъдрите се намъдруват? Светът отваря пазарите си за продукти от коноп. Вместо да сече дървета за дървесина, вместо да прахосва нефт за пластмаси и да произвежда протеинови храни, заместители на млечните. А кравите, както се знае, са кошмара на природозащитниците, защото са едни от най-големите въглеродни замърсители на въздуха. С пъти се увеличава търсенето и съответно предлагането на продукти от индустриален коноп на европейските пазари всяка година. Няма такава възходяща динамика при никоя култура. При това тя прогонва вредителите от околните растения. Самата тя не се нуждае от пръскане с препарати. Кореновата система навлиза дълбоко в почвата, прекрасен начин за нейното аериране, ако е спечена от сушата. Германците, като предприемчива нация, веднага са се усетили. 6 евро на декар получавали стопаните там, за да се стимулира производството му. 5 милиона евро са инвестирали холандците в Румъния, за да заработи предприятие за преработка на коноп. Заобиколили са България. Зер тук безработица няма. България, която далеч преди германците е насърчавала производство на конопа. Още през 1891 година правителството раздало 1000 килограма семена безвъзмездно. След това пък цели 10 години производителите не плащат. Данък, но нашите институции остават замръзнали в предразсъдъци. 20 са фермерите взели разрешително за производство на индустриален коноп, но колко от тях няма да им писне и да зарежат начинанието си, не се знае. Въпреки, че бавно, но сигурно, парламентарната земеделска комисия вече озрявала за разрешаване на този бизнес. Заедно с Министерството на здравеопазването ще ли работна група да правят? Защо не вземат да препишат механизмите на контрол от европейските си партньори, не се знае. На ентусиастите да пожелаем търпение и здрави нерви, като от коноп.